Ето, върнахме се в, мисля, четвърти епизод от нашето оцеляване. Вече имаме основите на къща и е довършен под, дами и господа. Сега ще отида да събера малко дърва. Тук ще направя някаква пътечка. Няма го оставя така. Не оцелявам на смисъл на синглплеер, защото ми е някакво такова по-тъпо и ако ми потрябва нещо, примерно тук питам някой дали има и ми дава. Ако пък ли не, трябва да ходя, намирам да събирам и така. Събирам още захарна тръстика. От нея може после да си направим захар и така нататък. Та вече имаме 46 и ще я насъдиме, нали, покрай нашият хоум, нашата къща. Нямаме броня, дори кожена. Щупени са и брадвата, и лопатата ни е щупена. Имаме една кирка, с която ще съберем после каблстон, за да си направим. Ще започна да копая по-натам в епизодите, защото не бързам толкова за да събирам руди и така нататък. Ето това момче сега ще търси тим, но аз чудя дали да го викна да играе с мене. Но пък това може да е измама. Много пъти са ме прецаквали така, искат тим, като дойдат ме убиват. Ако съм бесед, разбира се, ако с сет аз ги убивам. Трябва ни още малко дърво. Но ще отидем до онзи остров. Ей, там. Да си съберем каблстоун. И да си направим брадва и лопата. Та има още някаква пещера. Тук ще измисля с какво да се придвижвам по тия тук неща. Малки островчета. Мията ми ще бъде там, примерно е там. И ще бъде по-интересно, нали, излизам от холма, качвам се в някаква лодка и, нали, отивам до древното място и започвам копая. Както виждате, тук има и въглища. Някакво парсе е там, тук заек. Тях ще го бия много ясно за месото им и за кожата на заека, която значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 метни за една печка. Тук, приятелю. Аре, ти тук, приятелю. Благодаря. Ето тук мината. Имаме 21 каблстоун. Ще бъде около 32. 33. Сега ще изкопаваме тук тия въглища, дето са. Все пак са дайни за тази работа. За да може да си изпичаме храната и рудите. После ще прегледам клиповете, които правихме с вас до сега.
и ще, нали, номерирам епизод 1, епизод 2 и така нататък, докато, нали, стигнем до последният епизод, който правя. Ето, направо ще разделим тия двете е така. Ето една опатка. Че направя една печка. И я намалиме 5 шорт. Така. Значи тази печка идва ето тук. Ще изпечеме това и така. Добре, тия неща или ще ги оставя, или ще ги взема с мен. Но това определено ще оставя. И ще отида да събера още дърва. Все пак трябва да си направя порът. Чуда се да си направя порът от каблстона, покрива от това дърво. Само че обработвам, нали, дъски и така нататък. Сигурно ще е по-красиво. Аз обичам да съм с дървен пот, така че няма да стане. Ще поразучи кога има евенти. Това ще събираме айтеми. Ще паузирам клипа за малко, връщам се след малко. Ето ни нас. Завърнахме се от паузата ни. Какво става тук? Както казах, се събираме дърво и довършваме полът. И сигурно ще започнем и покрива, но ще свърши и този епизод. Това е достатъчно, мисля. Пиша Home и отиваме в Home. Сега ще го обработиме. Така. Нашия пот е готов. Ще направя още един чест за двойни, да има повече айтеми вътре. Имаме си храна. Тук е това. Та сега ще размножиме нашата захарна тръстика. Явно ще довърша посаждането на шугаркейна и ще спре, нали, ще завършим така епизода. Надявам се, че ви е харесало и сте се забавлявали. И довиждане.